Дами и господа, започва 55-та юбилейна церемония «Спортист на годината», организирана от Нове Холдинг. Моля вашите аплодисменти за водещата тази вечер, двукратната световна шампионка по фигурно парзалене Албена Денкова. Добър вечер, уважаеми зрители на БНТ и слушатели на Дарик Радио. Добър вечер и на всички гости в зала 1 на НДК. За мен е огромно удоволствие да бъда водеща на наградите «Спортист на годината 2012». Тези награди са най-старите и най-престижните в българския спорт и се провеждат за 55-ти юбилеен път, и то под патронажа на 50-тия юбилеен министър-председател господин Бойко Борисов. Ще разберем и кои са тримата най-добри треньори на България, определени в 29-та анкета на Вестник Труд. Вечерта ще бъде прекрасна, защото ви обещавам, че ще се случат няколко уникални неща. А всичко това дължим на Нове Холдинг и специално на домакина на церемонията, господин Васил Божков. Тази прекрасна вечер не може да започне без прекрасен кавалер. Дами и господа, моля вашите аплодисменти за 4-кратния световен шампион и 4-кратен олимпийски медалист по спортна гимнастика Йордан Йовчев.